за изминалите 37 години и особено за годините след априлския пленум, България постигна внушителни успехи. Сега само за 3 дни промишлеността у нас произвежда по обем толкова продукция, колкото за цялата 1939 година. През последния четвърт век основните производствени фондове се увеличиха повече от 8 пъти. За същото време 6,5 пъти нарасна националния доход, а реалните доходи на населението на 3,5 пъти. Я кажи ми, облачеле бяло, оде идеш, де си ми летяло? Не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори? Що ли прави моето чедо мило? С чужди хора чужди хляб делило. Ти кажи, облачеле бяло, че жив и здрав тук си ми видяло. И носи от мене много здраве, много мина, мъничко остана, наближава в село да се върна, майка да прегърна. Тогава нямаше почти нищо на пазара и всяка една красота, която ние намирахме, се пазеше много старателно в кутии от бомбони. Всички момичета колекционираха шоколадови опаковки. Разменяха с мен шоколадови опаковки. Опаковка за опаковка. При курс 1:1. Ако е от чужбина, по-висок курс. Аз щях да си го изрежа по цветенцата, по шоколада. Ето с този надпис няма как, иначе ще стои грозно. Тук отзад с кацата с млякото. И ще си го лепна в долния ъгъл на тефтера. На тази страница ще има записана тренировка цял един ден. А пък ако имам някъде място и ми хареса, ще залепя и надписа. Станах на 6 години и тръгнах на училище. Мина треньорка по художествена гимнастика. Момичета, кой от вас иска да се запише да тренира художествена гимнастика? И аз дигнах ръка и ме записаха. Имаше едно единствено място в цяла София, от което можеш да купиш тренировъчно трико. Имаше 2 вида трика. Жабешко-зелени и отровно-оранжеви. Всички момичета си бяха купили отровно-оранжеви. Само аз си избрах зелено. О, това съм го шила. Аз съм родена на машината. Мама беше шивачка. Играех си на нейната машина вкъщи. Тя беше крачна, естествено. И почти не стигах педалите, когато вече можех да шия. Има свивки, които указват къде трябва да се шие. Ето нашата готова.
скроена дрежка. На моята Магдалена талията е 78 см. Това е най-добрият ми спомен от социализма, запазен ми от завод Витоша. Изключително добър манекен. Изработен е в Германия и е най-ценният ми кадър. Има изключително добра антропология. Завод Витоша разполагаше със собствен манекен. Жив, истински. Пепи манекена, но той демонстрираше дрехи. Той се явяваше на ревюта, представяше дрехите на завод Витоша и беше на щат в завода. Книгата и до ден днешен я използваме за улягане на опаковките. Няма връзка между заглавието на книгата и живота на опаковките. Съдържанието на книгата вътре има биографични и случки от бивши партизани. Адалберт Антонов, Лиляна Димитрова, Митко Палузов, Вела Пеева. Това на времето беше цветът на партията. Червеният цвят, червените знамена. Аления мак беше фестивал на политическата песен в смисъл такъв, че на младежта им трябваше някъде да свират и да пеят. Във всяка песен имаше нещо свързано с прогреса, развитието и благодарността на това, че ние сме деца на партията, на държавата. Иван Славков беше организирал едно голямо парти за цялата телевизия. Ядеха се агнета и се пиеше бира или вино. Никой не ни слушаше, с изключение на Иван Славков. По едно време дигна ръката и каза: "Тихо! Те двамата за какво са дошли?" И те му казаха: "Те са от Аления мак, първенци, могат да изпеят една или две песни. Айде, тъкамите и елате по-насам." Отидахме до него, още с първата песен, пак си вдигна ръцете нагоре и каза: "Слушайте", а там бяха всичките, от редакции музикални, немузикални, литературни. И всичко млъкна. И той извика: "Да станат известни." Казвайки "да станат известни", Иван Славков беше наредил да ни се отдели студио, в телевизията студио, в което да запишеме няколко песни. Запис, който траеше цяла нощ. Ние сервирахме 7 песни за една нощ. Тъй като той беше генерален директор на телевизията, беше наредил всичко да отиде в ефир. И така дойде популярността. В тролея, в трамвая вече получих прякор: "Господин, искам да те нарисувам." Искам да те нарисувам. Не с молит, не с четка, с усни. Имах удоволствието да си работя цял живот, 40 години, това, което ми е интересно. Тази датска фирма, която много държеше на доброто образование, аз говоря за софтуерните групи, и хардуеристи се изпращаха на обучение. Ходенето си беше интересно, защото освен знание по някакъв конкретен предмет, получаваш и знание и информация, дори без да го осъзнаваш, за другия начин на живот, който беше. Ще кажа, че беше непознат за нас. Другари, тези неща са забранени на публични места. Какво ще стане, ако започнем всички да се целуваме? 2 лева глоба. Дания беше известна тогава с по-свободните си нрави. Тогава беше разцвета на хипарското движение. На главната им търговска улица, която редовно обикалях, защото то си беше като по изложба да ходиш там да гледаш витринките, имаше и специални магазини такива.
И в един от магазините гледам, че хора така се трупат там нещо да гледат, вътре да влязат. Имаше тъй нареченото пип-шоу. Мъжете се изхитряваха един да плати и наредени на опашка, един я гледа 3 минути, другия също гледа 3 минути, така с едно билетче всички да погледнат. Аз не можах да видя нищо, защото дупките бяха бая високо. Аз съм древен човек, така че не успях да стигна до там. Аз съм си купувала, да речем, рокличка. Много дълго я носих тая рокличка, защото беше много по-различна от това, което се продаваше тук. Имаше по един комсомолец, дет не пазеше да ни някъде да ни така, наблюдаваше внимателно къде вървим вляво или вдясно. Нали, сме се съобразявали кой какво приказва. Аз видях, че медал може да вземе. Така с периферията се усеща по лодките, нали? Коя лодка е по-дръпнала напред. И аз виждам, че пада нашето темпо, малко се забавя. Просто почувствах, че много започна да ми тежи страшно много на гърба. Таня отзад, тогава, когато никога тя не се обажда зад гърба ми, просто каза: давай си я, давай си я. И вече като финиширахме... Помня, че корема много силно ме заболя, аз така се свих. И тя като каза: бе, първи сме, викам, чакай таблото да светне. Списвам България. Само казвам: Таня, ние сме първи. Държавната награда беше една Волга. Те тогава Волги караха, между другото, Министерския съвет караше Волги, нямаше други. За да си вземеш една кола, трябваше да направиш вноска и да чакаш. Повече от 10 години така и много малко внос имаше. Не си спомням кой модел Volvo беше, само си спомням, че беше комби. С тази кола ходехме в провинцията, а тя имаше на предните фарове едни чистачки, които чистеха. Такива не бяхме виждали. И ние навлизаме в селото, отиваме към този дом, читалище, в който трябваше да свириме. Там се събрали десетки, стотици хора. И само при движението на фаровете, когато човек включи фаровете и те направят така, и цялото село правеше така. Половината концерти, половината аплодисменти беха за това, че се влизва на селото с нова хубава кола, невиждана. И аз после я продадах след Москва, продадах и Москвича и от целите 2 олимпиади си купих един апартамент от 2 стаи. И кухня. И кухня. Това е. При социализма, освен, както казахме, че беше епично нещо да си купиш кола, беше трудно и да си купиш апартамент нов. И затова, когато успяхме с този апартамент, бяхме много щастливи и ремонтирахме. За да си купим плочки за банята, търсихме разни познати хора, които са правили ремонти, да питаме откъде да купим плочки. Тези плочки купихме дори без да ги виждаме. Като имахме гости в новия апартамент, ги водихме в банята и казвахме: нашата баня, нашата гордост. А плочките са същите. Не ги свалям, защото са ми симпатични и всеки човек си обича миналото и това нещо служи като връзка. Живеехме в една стая и една баня, която ползвахме за кухня, за тоалетна и за баня. Ние печелихме много пари.
Бяхме готови да ги напълним и цялата стая с пари, но нямаше откъде да си купиме апартамент. Трябваше да чакаме години наред. Можеш да имаш хубава жена, можеш да имаш прекрасен апартамент, хубава кола, но не можеш да имаш всичко наведнъж. Всичко друго можех да направя, но това не можех да направя. Това е бащината стряха, където преминават дните на твоето радостно детство, слънчевите улици, потънали в зеленина, бистрите езера и язовири, заводите и нивите, където се трудят хората. Това е България, нашата социалистическа родина. За да минеш от източна в западна Германия, първото нещо, което трябва да ти направи впечатление, е миризмата. Веднага почва да мирише на парфюм от другата страна. На ванилия. За това време ни смятаха за принцеси направо. Защото излизахме, имахме достъп до света, до целия свят. Всяко едно момиче едно време мечтаеше да стане стюардеса, за да може да пътува, да може да види целия свят. Тогава пропагандата беше, нали, че капитализма е страшно загниващ и много изгнил. И викам, чакай да отида да видим какво представлява и загнилия капитализъм. Нали. Когато слизаш на летището и виждаш как загнилия капитализъм мирише хубаво. Капитализма загнива. Това го казваха нашите апологети тук на социализма, но мирише много хубаво. Мирише на Кристиан Диор, на Долче и Габана. Но всъщност на истинска загнила ябълка започна да намирисва комунизма. Идваха много делегации от целия източен лагер. Идваха директорите на предприятията с другаря Мундров. Всяко такова посещение на делегациите завършваше в телевизионната кула, в кафенето, което се върти на 1 час, прави обиколка. 360 градуса, като виждаш целия Берлин, всичките му части, западния Берлин и източния Берлин. Ти я гледат от делегацията за първи път, питат Манаско, кое е тая сграда, това е еди-кво си, това е бившия Райхстаг. Всичко се вижда отгоре, минава осветено, но осветено, слабо осветено. И изведнъж идва до западен Берлин, където вечер просто бяха водопади от светлина. Водопади от светлина. Улиците осветени. И то там се вижда най-хубавата централна част. Светлината те блъскрено. И Мундров пита, Наско, какво е това, бе? Берлин, другари Мундров. Защо там няма? Ами викам, това е другия Берлин. Кой другия Берлин? Викам, западен Берлин. Да няма празник нещо там. Викам, не, то така си е вечер там. Той, викам, е голям, нали, много коли. Мундров мълчи така, много замислено и вика, майка му стара, те друго не говорят на партийните събрания. И се стресна и това замълча. Не, поне така на нас не насаждаха, на такова не учиха, че Запада, капитализма, там е лошото, там са експлоататорите. Това сме го учили. Тогава една от екзотичните стоки бяха памперсите, бебешките. А на летището в Виена имаше 2 огромни магазина на Била, откъдето се пазаруваше. И поръчките бяха главозамайващи. И екипажа го виждаш, пилота с 3-4 пакета памперси, стюардесите след него, всички са с памперси в ръце и тогава имахме лав, Виена е кацнала на време.
Видиме ли хора с памперси, значи Виена е на време кацнал. Праха за пране беше символ на Берлин. Лекарствата бяха Франкфурт. Веднъж си спомням, че бях с един прах за пране, един огромен такъв 5 кг, мисля, че беше, и в рейс 84, нали, на Орлов мост. И хората така, особено жените, така ме гледаха с някакъв възторг. Вика, погледни какъв прах това беше, нали, което мен даже ми стана малко неудобно. Нали, шоколадовите яйца ги продаваха само в Кореком, а децата бяха луди за шоколадови яйца, нали, на времето. Да не говорим, че децата на повечето ми приятели ми викаха каката с яйцата. Аз бях какаде тогава, но... Нещото, което и до ден днешен са ми така скъпи, ето тези очила, хеле огледални. Едно време, за да си вземеш нещо западно, можеш и само в Корекома. О, любимата ми тема. Колко трудно се намираха долари и някой да отиде да ти напазарува и да ти купи нещо от Кореком. Това беше голяма работа. Дънките и сабото беше много важно да имаш сабо. А ако нямаш връзки, някой да ти донесе, няма откъде да го вземеш. Нямаше елементарни стоки за банани и портокали имаше един път в годината, само по Нова година. Пръстите на ръцете. Енергично замахвайте с ръцете. Това живот има много измерения, но основното е присъствието на страха. Това повсеместно присъствие на страха, което младите хора не знаят. Било за това, че могат да те докладват, не знаеш кой е агент на Държавна сигурност. Било от кадровика и ще останеш без работа. Уважаеми другарки и другари, Аз имам опит за емиграция още 61 година. Бях на 19 години. Бях арестуван, завлякаме в Бургас, там ме биха естествено. И двата опита съм разчитал на плуване. Не съм бил никой състезателен пловец, но умеех да плувам доста добре. И тренирах плуване, да се добера някакси до границата с плуване. Стигам вечерта едно чудно време, обаче сетих, че е 9 септември. Не може на 9 септември да бъде моята нова рождена дата. И го отложих за другия ден, за 10-ти. На другия ден вече мрачни облаци, настъпва буря. И това са около 30 км. Трябва да се минат, което е напълно възможно за един млад човек. Когато го гониш единия път мечтата, втория път го гониш страха. Защото хванатите вече в граничната зона, отиваш в лагера. И те ще свършат там. Там вече няма милост. И купих 15 туби вазелин. За да се намажа, естествено. Той един скалист нисък бряг, слязах долу, намерих една дупка, тъмно среща далечния бряг. И започва дългото плуване. Да? С много перипети, знаеш, че оттатък с подводни течения, аз знам как се справим с теченията. Но удариха мълнии. С много дълго време света съм плувал в мълниите. Значи зад мен смърт, пред мен смърт. И оттатък е другата смърт. Ако стигнеш там, ти вече никой няма да видиш майка си. Приятелите. Витош, Черномор. Умира. И точно преди брега усещаш, това е същия, той е затлачен, изгнил от храсти бряг, който е от другата страна от Югославия. Викам, тук е суда. Тук ако затънеш, това ти не може да излезеш, ако затънеш. Вътре няма как да се извадиш сам. Но се добрах до един бодлив крас, най-красивия крас в живота ми, изтеглих се. Целият отраскан, между храстите излизам на шосето Италия. Ти си вече в Италия, защото този прожектор, който е граничният зад тебе, ти си на свобода, пълна светлина, дигам очи нагоре и виждам пред себе си двата флага. След цяло това плуване аз съм излязал на югославска територия и онова там не е било граничния прожектор, е било прожектор за осветя. Вали дъжд, ти си по плувки с очилата вързани на главата. Виждаш периферно граничаря, който е в будката. Той те вижда.
В този момент той има само един избор. Той трябва да стреля. Ти вече тичаш пред бариерата. Той не може да те спре. Той трябва да стреля. Той има право да стреля. Пресичаш бариерата. Срещу тебе са италианските вече граничари с кучетата. Кучетата не лаят. И първата нощ прекарах за решетката. Слагат там имаш поделение, там да слагат за решетката, защото си нарушител на границата. Аз се оплаших, като видях разстоянието сега. Ти тогава не мислиш за тия неща. Ти трябва да се добреш до свободата. Символ на лудостта човешката. Тази стена. Защото там има хора, които са живяли на една улица и днес се построят тази стена и утре те вече не могат да се видят никога. Вървиш в един момент се буташ в стената, нямаш мърдане нататък. Нямаш възможности за растеж. Не можеш да пораснеш повече от това, че да я надхвърлиш. До там си, край. Имаш една възможност и нямаш накъде. Нямаш база за развитие, нямаш нищо. Животът ти върви в едни релси, които са очертани от някого. Раждаш се, учиш, отиваш, работиш, създаваш семейство и с това се приключват нещата. Това е доста затлачващо душата. Непрекъснато да си в една комфортна зона. Този е произведен 89-та година и при трайност 90 дни срока му на годност е изтекал заедно с срока на годност на социализма. И не е случайно, когато Реган беше там, се обърна към Горбачов и казва: мистер Горбачев, махнете тази стена. Стената падна. Това бяха празници по-големи и по-силни от бирения октомврийски празник на Мюнхен, нали? Прочутие в целия свят. Тогава вече е живот. Тогава усещаш дали можеш да се пребориш с дните, с предизвикателствата, с малките борби, с големите борби. 90-та година, когато вече беше паднала, със съпругата ми и още едно семейство, с една жигулка, решихме да отидем до Германия, през цяла Европа. Някой на подкокороса, че можем за 100 марки да си купим трабанче. И ние отидахме с нагласта да купиме 3. Едното да избием разходите и по едно да не остане. Оказа се, че като влезнахме в Берлин, в източната част, магазините беха голи, нямаше абсолютно нищо. И тогава решихме да отидем да влезнем и в Западен Берлин. Отидахме, седнахме, пихме по... Който пие кафе, пи кафе. Аз понеже не пия, пих един чай. Удариха на за 3 кафета и един чай 10 марки. Стана не лошо, към да ставаме сама, ще че... Ние не бехме свикнали на тия цени тогава. Най-хубавото сега, което имаме, че спокойно, стига да имаш пари, можеш да пътуваш. И да видиш, и света вече не се дели на две. Че си тука и уния там, да видим през дупката, пипшал, как живеят. Нали? Here is the winner of the Polish competition from Bulgaria, Pasha Kristova. Трябва да помним и да цениме тази свобода, защото някой луд утре може да се събуди и да реши, че нямаме нужда от нея. Така реши човек.
Но знам, ще дойде време, когато в последната война ще кажем не. Ще кажете на бедността не, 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 не. И до прекрасен и мръсен свят ще стане само прекрасен.